Това е дискретен диктофон, който ви позволява да записвате безшумно. Той е малък и преносим, точно като обикновена USB флаш памет, което ви позволява да записвате тайно. Просто натиснете бутон, за да започнете записа, и LED индикатор ще светне, с капацитет от 8 GB, той може да записва над 15 часа. Независимо дали искате да записвате срещи или лекции, имате съмнение относно партньора си, журналист сте, частен детектив или трябва да записвате правни документи, тази обикновена USB флаш памет осигурява ясни и дискретни записи, следователно, никой няма да забележи, че записвате. Той разполага с високочувствителен микрофон, който лесно записва в обхват от 15 фута, приблизително 4,5 метра. За да получите достъп до записите си, просто го включете в USB порта, вградена USB акумулаторна батерия и функция за автоматично запазване гарантират сигурността на данните.